Може би трябва да звънна на Путин. Искам неговия фейслифт. Аз мисля да поканя Меч, ама Волен ще ме се реже пак. Пробайте с Възраждане. Нали най-висока... Добро утро, София! Аз съм Сашта Правданова. Аз съм Купе, аз съм българин Бабрилов. Вече сте с Евро. Не дей, че е болна тема. И вие сте с Шутините на седмицата. Така, като по-релевантната държава, аз започвам. Радев остана безкрайно разочарован, точно като абитуриент, който на бала си е завел кого? Братовчетка си. И ти от личен опит говориш. Както и да е. Неговото предложение за избиране на министър-председател от АПС беше отказано почти моментално, но те не са ничии втори, камо ли пък трети избор. Затова ще имаме Meet and Greet парти къде? На изборите. Така, изключително важно е за сигурността на САЩ. Понеже все пак ще се експандваме, да завземем Гренландия. Гренландия имат оферта към САЩ. Няма да им даваме Калифорния или Арчар, или нищо. Точка по въпроса. Арчар? Важно е, защото в Гренландия има много ресурси, има много руси, има руснаци или китайци, които ще я завземат. Ние не ги искаме за съседи. Аз не харесвам балалайки и не харесвам соев сос. Аз харесвам българското суши в Аладин. И какво като някой преди 500 години е цъфнал на кораб там, това не прави негова земята. Да, вие не направихте същото, нали? Я си гледай работата. И втора стъпка от моя New Year, New Me Resolution – Русия и Украина. А Иран? Какво за Иран? Там спряха вече екзекуциите. Откъде знаеш? Важни хора ми го казаха от другата страна. Мъртъвци. Ти повторно няма как да умреш. И понеже все още Азис ми е болна тема, имам и трета точка в резолюшена. Нобелова награда за мира. Това ще стане чрез още войни за вземане на още площи. Грабен байда котенце, Мейк Америка на 3 континента. Благодарим ви, че бяхте с нас. Аз съм Сашта Правданова. Аз съм българин Бабрилов. Нашата мисия е шутовска емисия. Моля ти се, остави Арчар, дай ще го измислим. Нали, че оставих Добруджа? Добруджа. Престани вече. Много време мина. Какво искаш още? Искам Арчар. И не наяде си.